fuck? Това е толкова яко. 31 са. Това е толкова яко. Нали... 1 час човек. Това кръгва Ай, във да, въздух. исках да пусна ония ден, обаче пуснах някаква гадна. Това кръгва във въздуха ли е? Има чревца и гадости. Които летат из Ама въздуха. Тома има начин да се изключи гравитацията. Или, че. Това... Може да си стъпите на земята. Сега си представям как всичко ще... Ооооооо. Може ли да полетим? Не, ние не можем. Но може да фърляте предмети. Така мога ги фърляме, да. I'm О май гад. gonna send him to outer space. Това е много. That's... Redonkulous. Мисля, че имаше някакви ачивменти за това ниво, ама... Май имаше да донесеш бумбокс в Zero Gravity. Сега, като можем да летим, ако някой остави стъпки, при положение, че може да Bitch, летите, please. при Bitch, please. положение, че може да летиш, нямаш извинение да оставиш стъпки. Тук дали имат файда от кофи? Нали изцапано? Добре, кашони. Ей, Дори това е булшит. Как ще си такова кофата, ако тя... oh my god. This level is fucking amazing. Има ли нещо интерактивно в нивото? Има предвид нещо по-специално да правим. Има ли инсинератор като цяло? Има инсинератор, да. Къде е? И горе. Мисълта е много пълната. Ох, колко много гадости има. Ох, what the fuck? What the fuck? Това е ужасно ниво, това е ужасно. Един час, брато. I Много лаги, страшно ми лаги обаче. hate this. I hate it too. University интернет. Искате ли да сменим мапа? Може да сменим и хоста. Може и хоста. Виж, не сте да... Абе, колко прави за... Защо беше това сега? Аз съм навити мапа да сменим. Мяре? Нещо дет не сме правили. С двойна градичка. Чакай само да го разгледам, че ми е супер интересно. Горе има ли някакъв втори етаж? О, къде е инсинерейтъра? Горе. Да, Каста. Е тук от центъра на нивото. Се опитваш да оцелиш това. О, какво са в куршумите, човек. Вие трябва да сте добри в това, нали сте Space Engineer, съм става. Този куршум излезна. Йоу. Get dunked. Дали трябва да стакваме кашони в това ниво? Пробва ли някъде горе? Не, едва ли. Но това не е супер яко, ама... Супер досадно. Да, трябва да се стакват. Ето. Сериозно? Да. Къде? Не, тук в тази част има зона за кашони и за варели. Спри. Спри. Не хубаво беше. Не мисля. Не мисля. О, наистина много лагва. Мисля, че това е просто заради нивото, защото е такова. Ето бумбокс. Пак?
Той бяга. Спри. Искам да те включа. А пушка има ли? Не съм видял. Пък бумбокса подскача от музиката и не мога да го... Не мога да спра. В този бумбокс някой да си го слуша в космоса. Пасякото ниво. Да, ще сменим ли нивото? Ти си хоста. Някой друг иска ли го сменим? Аз, да. Аре. Айде. Ляве. Там. Може да цъкнете Switch Game Да. и да цъкнете Santa's Rampage. Главното меню. Ей. И сега може да джойнете. Може да постараем. Би трябвало нивото да е доста голямо. Мисля, че е доста голямо и ще цикли малко, ама... О, вау, Елфи. О, Да, я не ги такова още. Мисля, че нещо трябваше да правим с елфите. Мисля. Чакай малко. Че сега ще ти кажа къде Разгледайте, ще летим. разгледайте нивото. Да, я ще ги погледна. О, има пушка. Да, ти якото ниво. Доста са, нали? Стак от... Те трябва да са такова, отделно. Те са просто гори. Една. Има ачивмент да направим още по-мръсно. Да. И дайте да направим това още по-мръсно. Тук има още една глава. Още една глава. Я подарък. Нещо правим ли? Не знам. Мръдни. Какво? Извиня, бях това. Какво ли е станало? Според вас. Somebody died. Oh, this level is huge. Tower of Babel Tower of Babel 2. 2. Кой го е направил това? Как го постигнахме това? What the Тук fuck? ще ти стигне ли място за... I don't give a fuck. Ще трябва да се катерим някъде. Ще трябва по някакъв начин да... На масчета. Може върху подаръците да се каже. Аз ще видя дали има някъде случайно по-висока стая. Мятаме ги елфчетата в огъня, нали? Кое? Елфите. Да. Само главите ни заведат. Тук ще се поберат 5-6 най-много. Мислиш ли? Да. Добре, чакай. В главната Къде? стая, ето тук може да ги стакнем до 10. Добре. Аз ще слагам всякакви работи в кутията, защото не изглеждат като от неща са деца за ачивменти. Значи някакви фигурки трябва да се слагат. Да, аз намерих 3. Някакви такива големи. Колко шапки трябва да изгорим? 50. Една май трябва. Не, 50 с 50 с шапките. Добре, защото изгорих една. Аз ще ви пушки. Добре, гледайте да не горите всичко, защото някакви неща трябват. И гледайте да не ми бутнете кулата от столове. Моля. О, как? Намерих нещо. Намерих скривалище. Вау! Къде? Дъските на пода се махат и има страшно много трупове там. По коя стая?
Горе към тавана. А само на втория етаж не съм видял. Още една глава. That's amazing. Като е толкова цветно, не различавам къде има букви. Бележка от Боб има тук. Да, се фърлих от мене. Тротил. Къде е инсинерейтъра? Искам Към да направя бум. камината просто. Рейтър е буквално пеща тук, докъдето стакваш. Ще бумна тротила. Ако ми Може ли? бутнеш столовете, Добре, айде после. мислим. Чеса, какво е това с фигурките? Collect the different rooks, keep figurines. Трябва бумбокса да го изгорим. Това е achievement. Добре. Вау, колко работи има тук. Не, ето го тротила, окей. Окей, човек, това е голям мап. Значи Рукскип е едно такова. Трябват ли ни някакви рога? Шапка на меки. Да, трябва да му вземем носа. Носа на той. Аз съм изгорил една шапка. И аз една. Thank you. Това прави 2 шапки. 8. Тук има толкова много оръжие, кое е шотгън? Шотгън. Това е шотгън. Май. Просто те са толкова много. До столовете оставих. Но тия столови тук е много опасно. Мога да ги бутна без изпит. Няма Там да е ги най-високо. няма Колко да ги си буташ. направил? 5. Тиче, има едно TNT, което искам да метна. Има няколко TNT-та. Ами изчакай да направя кулата първо. Чули? Окей. Ще си го скрия за после. Скай го за подарък. Red Bull ли е това, бе? Това е монстър. Бумбокса ли е вътре? Какво звук? Да. Май на каста не го изнася. Има achievement. Поне така пише май. Или аз така го Мисля, считам. не че си дебела, ама запушваш на първата. Е! Казах не че си дебела. Окей. Какво направи? Буднах второстепенната кула. The Yay! day the funk died. Winkle Snuffles, какви готини имена, човек. Rip funk. Леле, кашана ти колко голям го направихме. Хихи. Пидва рандване. Cause I'm down funk, gonna give it to you. Ръска не мога ти отворя това синя нещото. В смисъл? Бъгна се. Ето това е. Thank you. Ма, ще се поберат ли всички неща, които трябва да се берат? Те са 4 различни фигурки и 7 глави. Плюс нещата, дето вече имаш. Ако няма да се поберат всичките, махнете някои, които няма да събираме. Може да отворим нова игра и да съберем А не може ли да направиш сейф Да, то е също. Просто. и да пънчаутнем просто като сме ги събрали едните и събрали другите? Да, това има. Нещо такова има. Или ще сме максималисти. И ще ги съберем всичките наведнъж. Да, не. Да, що не? Колко много котки има по стените. Затова е направен интернет. Къде е този нос на Родо? Айде де. Това е тайна. Може би на някои от стените. Има някаква много яка играчка. Има някакъв елф горе на това. На една от градите е забит.
Кастро, не знам такава играчка дали ни трябва, я виж. Не я бутай в това, че ми се спазва много. Виж си я на пода. Руски фигуринс. Фигурки трябва да са, не трябва да са такива. Предполагам. Ами тук на масата има фигурки. Да бе, ама те са 4 различни. Имаме жълто нещо с чук, лилаво нещо с броня, зелено нещо. Мисля, че са 4 тук. Къде пъхаме флашките? На входа. Флашките на луната. Ще има много флашки. Много елфи. Това е много опасно да го правя. А подаръците горим ли ги? Бог! Така. Ох! Аз не разбрал. Shit. Окей. Не! Не! Споко, бяха, маньок, нали? споко. Не, аз бях. Фак. Моля сега да бумнем набързо. Може, али. Yes, аз. И сега няма бумна. Бум! То ще бумне бавно сигурно. Я да стоиме тук да се самоубиеме. Ооо! That was amazing. Това разпредуши ни абсолютно всичко. Ти снимаш О ли? май гад. Да. Оле, майко. Да, Той има ачивмент, нали, да направим по-текаво всъщност. Може да вземем фигурките, да направим кулата и да пънчаутнем за мазалото. Нали, няма те уволнят. Сета. Или ще те уволнят. Те сигурно ще ни уволни, да. Това не е ли шотгън? Не, това е пушка. Това е шотгън точно. Не, това е по-скоро... Не. Виж го, Роска, това на шотгън ли ти прилича? Да. Има една картинка на някаква огромна пушка на входа на мапа. Да, на шотгън ми прилича. Може да е то. А подаръците горим ли ги, така не мога да разбера. Провери всички ачивменти, преди да гориш някакви арбитри. Completely clean. Това не изглежда като пушка. По-скоро като много модерен арбалет. Има и да събереме 6 различни Ballistics Weapons Toys. 6 различни. Различни играчки, деца оръжия. Окей. 6 различни. Да, 6 Ама не. различни. Затова стаквай ги някъде на място. Да, пред Да не кутията. ги слагай, защото Съберите някъде много се е бъгнала при мен. Направо. И просто ще сейваме. И ще ги пънчаутнем едни първи. Happy Stickles. Ще си ги събирам тук на масата. Да си знаете. Направих 7 и ми падна. Фак! Какво стана? Ау! Ау. Лекичко. Лек с тия крака. Оп. А накрая ще го чистим ли нивото? Той има 3 ачивмента, май да го изчистиме напълно. Да, ама ще го правим. Що не? Свещи трябва ли ни за нещо? Не.
Това е много по-трудно, отколкото Аз изглежда. не знам дали се считат тук тия 1, 2, 3, 4, 5 трябва да са тук. Окей. TNT-тата считат ли се за оръжие? Не, Не би трябвало. защото е ballistic weapon, а TNT-то е Да, explosive. да. I guess. You would think. You would think so. Те искат това да мислиш. О, тук има някакви много яки фигурки. Събираме ли още фигурки? Не би трябвало. Аз не виждам други оръжия от тия, които съм събрала. Различни. Едно, две, А, три, четири, вау. пет. Как ме уби, не знам, ама that was amazing. Едно, две, Не, моля ви, не. три, четири, пет, шест май. Май ги събрах 6. Ще я оттабна за малко. Не. Толкова интенс. Това е най-интенс стакването на столове, които съм правил в живота ми. Ти сега си като тия дет стакват камъни. Да. Стана. Само че си много по-готин. Да. Леко. Окей. Лек. Не! Фак! Така, сте искаш да ми подадеш едно столче просто. Че ми лагал стабилно. Изчакай малко. Трябва да се кача, че това е опасно. О май гад. Добре, моля ми подадеш така само. Добре, пусни. Так са. Oopsie! Guess I'm not African anymore, yeah. Окей. Ох, това е толкова интенс. Може ли големите подаръци да не ги горите още? За да... Yeah, boy. Защото може да се наложи да ги Аз не закупила нито един подарък. Може да се наложи да ги ползвам за стълбичка. О, бележките да ни случайно да сме ги изгорили вече. Айде. Еми, имаше една на Боб, която съм я оставил в кутията уж. А другите? Други не съм запомнял дали съм ги правил нещо. Ще ми е интересно какво се е случило тук. Рип Боб.
Не. Може ли да намериш табуретка и да ми я подадеш? Някъде в другата стаята. Или горе има също. Тук има също, сега ще донеса. Ще му лютка да го взема. Има няколко, които си стакнал Още тук. малко да бъде. Чакай, почти я фанах. Падна. Пусни. Как ще измием там? Ма ти сега? падна. Не съм. What? Горе съм. При мене си на първия ред. Споко. Окей, сега И се при мен телепортира. Споко. Това 6-7 мисля, че... Jesus fucking Christ. Какъв точно е този achievement с стакване? 10 да стъкнеш. 10 стола един върху друг. Колко са? 3, 4, 5, 6? Това са 6! Не са 6 по 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 са, да. Окей. Сега го правим. Добре, може да не го направим. Може да го направим. Ще го направиш. Ти можеш. О, читинг. Не искам да се клатиш. Мога да сложим подаръци да ги балансира. Ако това фейлне. Jesus Christ. Окей. Не знам. Вече се бъркам кое е фашка, кое е куршум и не знам къде ги слагам. Не знам колко време трябва да стои кулата. Надявам се в момента, в който сложат 10-то да получим achievement. Аз мисля само да стаквам тия... Всъщност подаръците ги горим в крайна сметка, така ли? Или ги оставяме. Изчакай малко. Съмнявам се да ги горим. Окей, последното остана. Всички оръжия ще ги трупаме. На едно място. Тук има някаква фигурка между другото. Разка мога да сейвнеш. Не, отси. I'm just saying. Отси, няма се. You can do it. Чай да снимам. Или ще е много яко и ще е хайп, или ще е мега фейл. Аз го снимам от First Person. Добре, сега идвам да взема едно столче. Така. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Let's go, Росен. Какви са ми между другото не от най-високите, ама... Да, малко е тегло. От тук ще мога ли? О май гад. Как се пренареждат междувременно? GG! Yes. Може ли да метна TNT? Please. Damn, окей. О, не, ще гръмна до мене, не. Умрях. Запали се. Вау, колко носове има. Мисля как не, пръсна. Не, това са. Вау, аз съм идиот. Добре, момчета. И момичета. Какво е това? Mr. Santa, I was good this year, so I want a pony and a bike and a new clarinet to Timmy с Лилботъм. Hello, Mr. Santa. I don't want В any more. мазето би трябвало да има някъде нос. Ultra Mega Water Buster Assault Cannon. And I want the big XX5. Пръснаха се оръжията. Да, така става. It's okay. Не е окей, толкова време. Аз го получих още, мисля, като метна. Как се казваше? Аз не съм го получил. Казва се Thunder Candle. Аз го нямам. Има още TNT някъде. Има ли? Да има. Ако искаш, бумни и да отидем в офиса да видим какво сме събрали. The Cuckoo's Claws are looking for more people with your prominence. Човек. Това звучи като нещо, което бих джойнал.
Join us and we can show you great things. Lead you great profits. Right. Тук има Assist you in TNT. labor Къде? management. Още една глава има тук. Голямото TNT или една плъчка? Голямото TNT мисля. И О, чакай да се махне. Не искам да умирам пак. Окей. Взех чимата. Да, Ох! Вау, това беше интересно. Пак ми се разпръснаха оръжията, никой TNT повече. Оп, Кастър, пъшкаш? М? Пъшкаш. Къде го намери? Беше въгъл. Лео. Ти се видях къде, си почетах къде. Разбира се. Мисля, това е носа на Рудо. Всяка игра ти е така. Найс. Така. Санта си. Намерили ли сте Санта шотгън или? Не знам как изглежда. Нещо, Намерих някаква червена топка. предполагам, че е нещо като двуцевка. Изчезна. От дървото е. Топката. Santa shotgun is behind Santa's study. Ето е, това ето е, беше. ето е. Къде бе? Ох, аз хода след мисъл, ужас. Ето е доцепката. И трябва да вземеш в офиса, така ли? Ами, Фан. мисля, това е доцепката. О, гуд. Ма, тя няма ли да ни трябва за... Сигурно, че сме ги събрали. 4 са. 4 са, да. А, Една с... Да. Само, че А това с чука оранжево. това червеното го няма обаче. Аз го бях видял някъде. Иначе ги е пръснал. Ето, до него. Окей. И това събрахме. Ето. Оставете ги пред Ох, кашона. как лаги. Оставете ги пред кашона. Едно, Така. две. Това не трябва. Не, чай, не! Добре. Не знам какво съм фанал така. 3, 4. Се повтаря, ще го махна. В края се повтарят най-вероятно. Не. Това не ни трябва. Това не ни трябва. Тази пушка, да. И една пушка. Тая тук може би. Да, точно. Това са 6 оръжия, които ни трябва. Значи другите ще ги метна на земята. Не ги мятай, после ще ги пухнем и тях, за всеки случай. Разбира се. But of course. Събрали сме 7 глави. Носи ти още една. Т.е. то не ни трябва 7 глави. Възползвай се. Постарение. Тук всичките оръжия на земята ли не ни трябват? Да. Едно, 2, 3, 4, 5, 6. Тия столчета моля ли да ги избора? Можеш. Не знам защо Ще искаш. много пречи. Не знам защо искаш да изгаряш столчета. А? Не знам защо искаш да гориш столове. Една, две... Сигурни сте, че са 7 главите? Не. Не. Една, две, 3, 4, 5 виждам. Не дай да такова столове, защото се е напълнил вече. Ама... Напълнило се е някакво. Да блокваме. 6 глави виждам. Сега ще изборят. Сега ще потърся още. Още. Това месо телен ли е? Ew. That's something. Това са цели елфи.
Стаята на дядо Коледа няма глави. Май. Това Рукс да не е някаква бордова игра. Кое? Рукс, No idea. от която да се фигурите. Сигурно. Малко като Warhammer. Да, някакво такова. Що не го изхвърли, просто го мръдна. Защото търся нещо. Ето анкетите. Къде са? Къде е последното? Какво търсиш? Мога ли да ти помогна? Глава търсиме последна. Защото имаме 6 глави. Трябва още една. Както един господ знае къде е. И стари баби. Кое? Има елф на гирляндите закачен. Това е ленско бутче, трябва ли ни? Не. Аз вече за всичко питам. Не ни Има трябва. копито накрая. О, значи ни трябва. Що ми има купито? Бе, възможно ли е да сме изгорили една глава без да искаме? Не. Вале. Аз не съм хвърлял глава, май. Бе, както гледате в кутията, 6 ли ви изглеждат главите? Що може и да Не. изпускаме, да? О, Що както и да ги гледам са 6. 3, 5. Виждам аз. И една извън кутията. Чакай, една. Какво? Зад кутията има една. Ето е последната, да. Лол. Ти ще трябва да го преместиш, защото на мене много ми бъгва. Окей. Дай на мен много добре. Направо е unbearable. О, окей. Но! Добре, Изсипаха ли се? кашона се едно ги повръща, брато. Малко по малко се надигат нагоре. Буквално се едно ги повръща, така изглежда. Се едно има нещо отвътре, което ги бута навътре. Волята за живот. Нали? Би си помислил, че не е така. Добре, сега вътре има 1, 2, 3, 4, 5. 5, Намалях. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И ето е 7. Как ги е стаквал тия кофи една в друга, бе? Лесно. О, окей. Добре, вътре има 1, 2 пистолета. Това пистолета, 2 пушки, долите не ги помня какви бяха. Окей, има 2 пистолета, няма пушки, така че сега ще сложим едната пушка. Сложим другата пушка. Синьото пистолетче го има, зеления револвер го има, червения револвер не го виждам. Дали го извадих или е вътре? Ето тук има вътре един револвер. Ще го сложа. И едно оръжие, май ми липсва, май е такова. О, fuck it, не мога да ги стакна. Шит. Fuck! Или това надявам да. Окей, искате ли да сейвам и да пъчатнем? Че само да мета една фашка. Тоест да не чисти. Готови ли сте? Айде.
Къде е това? На входа. И да се активира за всички И тия са ачивменти, че 10 ачивмента. Бам, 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 бам. е за тебе сигурно, да. Един. Bloody Incompetent. Добре. Окей, Company Shutdown. И това беше. Ама ето ги оръжията. Два ачивмента имам само аз. Тук са. Fuck that shit. И едно по едно, да. Добре. Лив. А то, всъщност, ти като си ги занесеш в твоя офис, ние няма да вземем ачивмента, нали? Не виждам логиката в това. Не виждам логиката да не ги вземете. Start assignment, cost. Save file. Start work. Може да влезнете. Ей, сидичка. Окей. Добре, тук покрай синя такова ще... Това просто да го обърнеш, да я знам. Какво ще направя? Вау! Еми, просто го обърнах. Да, това е найс. Нищо, да поне знаем, че всичките неща, които ни трябва да са там. Сега ще дойда. Ето ти таковата. Да, пълваме с пушката само. Да, Сега ще сейваме така на чисто. само тя е там. Добре. Дали ще затворя. Лол. Не получих нищо. Може би И аз трябва да така. минем нивото. Хм. Което е булшит. Добре. Това е тъпота. Ще го минем ли? Мене не ми се занимава сега. На мен. Добре. По-нататък мога продължиме, Нищо, защото сме намерили много неща. Имаме сейф с намерени всичките айтеми. Общо заето да. Така че може от него просто да изчистим всичко друго. И да... такова. Между другото, офиса ми не е ресетнат. Не, Въпреки че... даже е доста чист. Да, това е когато играхме всички. Може да са го махнали това да... Или не знам всъщност. Или защото е от това, Мултиплеер? DLC. Да, може би ще е да. Така да. Емихо? Let the mess fester.